Асен Василев отново предизвика скандал, настоявайки ППДБ да получат пълен управленски мандат. И за това искам да ги погледна в очите и да поискаме от тях мандат пълен, пълно мнозинство. Това не е реалистично. За да могат... Според критици целта е ясна. Още 4 години кражби и разпродажби, докато обикновените хора обедняват. Финансовият министър с най-кратка памет днес громи Делян Пеевски, с когото до вчера е променял закони и конституция. Господин Василев, подписа ми никога не е стоял под законодателство, свързано с Делян Пеевски. Тук е най-важният за държавата закон, българската конституция, подписан от Кирил Петков, Бойко Борисов, Христо Иванов, Делян Пеевски. По признание на представители на ПП, 62 закона са минали с подписа на Пеевски, а снимките с Йордан Цонев още стоят. Въпреки това ППДБ се опитват да изтрият миналото, но интернет помни.